Здравейте! Аз съм Михаела от Източни Родопи. А това са Зара и Васко, с които от 2016 година живеем на село. В това видео ще ви покажа 5 малки хитрости, които сме използвали в лятната ни кухня. 5 малки изобретения, които правят живота ни по-лесен и удобен. И накрая новият член на нашето семейство – Дончо. Село Тънково се намира в Източните Родопи, в подножието на рида гората. Той ни пази от юг, а от север ни защитава Хасковската хълмиста област. Васко ме научи да се оглеждам какво има около мен. Преди просто си пътувах между селата в района и нямах много представа точно къде се намираме и какво ни заобикаля. Той обаче е човекът ориентация. Винаги знае къде се намира, къде е север и откъде ще дойде дъжда. Аз като него няма да стана, но съм попила доста от неговите навици да се ориентира. В други видеа съм ви показвала лятната кухня, която сме си организирали под битовия навес зад къщата. Любимо наше място, в което прекарваме времето си от ранна пролет до късна есен. Всички наши гости споделят, че тази къща и този навес имат душа. Аз мисля, че част от душата на къщата са всички тези малки подобрения, които сме направили с подръчни средства. Те са неща от миналото, на които сме вдъхнали нов живот в настоящето. И аз много си ги харесвам. Започвам с номер 1. Преди няколко години бяхме в Италия и там Васко на едно поле видял врата на оградата, която се затваряла по този начин. Още се прибрахме и го приложи у нас. Трябва ви въже и трупче, но сурово, да тежи. Пробивате дупка в гредата до вратата и прокарвате въжето през нея. В единия край завързвате вратата, в другия трупчето. Когато бутнете вратата, за да минете, въжето се вдига нагоре заедно с трупчето. Когато я пуснете, трупчето го дърпа надолу и затваря вратата. Автоматично затваряне с помощта на едно въже и едно трупче. Лесно и удобно. Следващите са 2 в 1. От стара дървена кобилица направих поставка за окачване на тигани и всякакви кухненски пособия, които имат ухо за окачване. Сложила съм я между двете греди и не съм използвала пирони или видии. Беше една идея по-широка от разстоянието между гредите и аз се заклиних между тях. Не е мръднала. От стара мотовилка пък направих поставка за окачване на всичките ми джезвета. Не че пия кафе на джезве, но ми харесва да са събрани на едно място и да са ми под ръка. И двете поставки са над готварската печка. Лесно и удобно. Номер 3 е обикновен, но много удобен за мен дървен рафт. В една селска къща кофражни дъски винаги се намират. Една такава дъска оразмерих с настолния циркуляр и я загладих с мултишлайфа. И захваната с конопено въже в двата края се превърна в рафт за всичките керамични чаши и кани. В двете кани си държа дървените лъжици и бъркалки. Лесно и удобно. Тези щайги бяха заринати с боклуци в избата, заедно с други в не много добро състояние. Тези двете бяха най-здрави и реших, че мога да ги използвам. Измих ги хубаво, лакирах ги и вече 5 години ми служат вярно като лавици за буркани и кутии за съхранение. В една стара къща винаги има бъчви. Такава бъчва превърнах в кош за боклук. Точно идва за 60 литрови чували и в хем се вписва идеално в интериора, хем върши полезна работа. Лесно и удобно. Вкусно ли? Във втората част на видеото ви показвам как Дончо се появи на бял свят. Отдавна исках да си направя сламен човек и да го сложа някъде в двора и ето, че му дойде времето. Необходими ми бяха няколко летви за скелета, стари дрехи и слама. Блузата и панталона натъпках със слама и ги завързах в краищата, за да не пада.
За лице използвах стара кръгла възглавничка, върху която нарисувах очи, нос и уста. Старата ми синя шапка пасна идеално върху възглавничката. И пак старите ми планински обувки, с които изкачих няколко върхове в България, ще завършат своя живот като обувки на сламения човек. За да го закрепя на поляната, ползвах греда, върху която всъщност го инсталирах с 3 дълги видии, иначе нямаше да стои стабилно. И когато децата го видяха накипрен на двора, веднага възкликнаха, че това бил Дончо. Името си дойде с човека. Кой е това? Дончо! Страшно плашило! И ето го нашият сламен човек Дончо. Ако ви е било полезно това, което показах, ще се радвам да харесате видеото или да се абонирате за този канал, ако още не сте го направили. Благодаря, че ме гледахте и ще се видим следващия път.